Здравейте на всички! Аз съм Цвети и съм представителят на очна клиника iStar Истанбул. Това е клиника за корекция на късогледство, далекогледство и астигматизъм. С напредването на лятото все повече и повече пациенти ми задават един и същи въпрос. И това е дали е възможно да се подложат на ласик корекция през летните месеци, юни, юли, август. Отговорът на този въпрос е категорично да. Сезонът, независимо дали е лято, пролет, есен или зима, по никакъв начин не влияе на ласик корекцията. Така или иначе, човек, който веднъж се е подложил на ласик корекция в първата седмица, задължително трябва да носи слънчеви очила, когато е навън. Първата причина е, защото очите са с изострена чувствителност към светлина, а знаем, че слънцето е най-големият източник на светлина през деня. Втората причина е, че е изключително важно в очите да не попадат чужди предмети, особено и най-вече през първата седмица, когато окото зараства. Външни предмети, като прашинки, песъчинки и така нататък, които много често са носени от вятъра. Слънчевите очила не предпазват само от слънцето, те предпазват именно и от вятър и от частиците, които е възможно той да носи. Така че не се притеснявайте, ако сте решили да се подложите на ласик, не чакайте лятото да мине. Позволете си да не се притеснявате дали вашата леща ще падне в морето, когато плувате, дали когато си слагате лещите, ако сте на плажа, ще сложите и пясък в очите си и така ще предизвиквате възпаление. И също така, позволете си да замените диоптричните очила с слънчеви, в каквато форма си пожелаете, защото така е по-яко. Така че не се притеснявайте да ми се обадите, ако сте решили да си направите лазерна корекция, дори и през летния сезон. Може да намерите повече информация за нашата клиника на интернет сайта ни, който е www.lasikbg.com. Там е посочен и моят телефонен номер, аз ще ви отговоря по всяко време, не се притеснявайте. Успех на всички! Чао!